Сега снимаме Clash Royale. Отваряме Free Magical Chest. Така, 366 Gold. Един Wizard. Knights. Minion Horde. Bone Tower. Goblin Hut. Freeze. И Poison. Yes! Poison. Много исках Poison. Супер. Вече ми Poison. Така. Морско и балона. Не знам, няма смисъл да взимам балон. Да, няма да снимаме. И ще апгрейдна. Нямам как да апгрейдна спектър ермита. Ще пазя года. Много да каза Poison. Тя е много яка. Заради хитове. Да, имаме Legendary. Тъпа карта горе-долу. Сега нека да отворят Free Chest-а. Така. Hog Rider. Добре. Имаме Achievement места. Добре. Ще донейтнем. Ще донейтвам. Така. Донейтна миньони. Няма да донейтвам миньон хора, защото аз играя с тях и даже с Джон в момента но имам грейтвам. Почти съм станал. Даже ще апгрейдна карта, защото искам да дигам левел. Да. Добре. Това почти никакви карти няма за апгрейд. Сериозно. Те всичките са много скъпи за апгрейд. Много пари искат за апгрейд. Но ще апгрейднем. Не, Томстоун няма смисъл. Ще апгрейдна. Ще апгрейдна Fireball. Така, 825 experience. Няма друго да апгрейдвам. Често не е статинен. Добре. Ще се опитам да бия някой, но по принцип не ми се получава. Бичките много съм слаб. Сергей. Сергей се казва. Добре, значи сега ще направим типичната тактика за мен. Пускам рейдж и ударя пускаме миньон хордите. Три пъти няма шанс по принцип. Добре, взимам. Така, тук ще сложа само и само за да не могат да ме вземат. Браво, добре, моите пробиха. Go, my инферно. Ей! Как го бих толкова? Да, то е инферното. Би двойно и двойно повече. Така, Silver Chest. Ще пусна един чест да се отваря. Да, ще дам джемове. Много тъпи карти, страшно тъпи. Добре. Да, ще пусна да ми донейтнат. Да. Ще пусна да ми донейтнат Hog Rider. Аз по принцип не ги ползвам. Искам да си ги апгрейдвам, защото за напечки използвам. Скоро станах тази арена и не съм много добър. Ще така пак. Много съм рад постоянно ме бият. Стром. Добре. Всички започват така. Не, тук трябва. Много грешно сложих запа. Нека гръмни да ги изпие, но няма да стане. Окей. Ще сложа. Ще може да помогне. Да, ще помогне. Да, добре.
бие по 100. Бъгнах на нещо. Защо? Как интернет имам? Бъгва се много понякога. Нарича за може да избие някаква луичка, но няма да стане нищо. Съжалявам, че така се бъгва. Някога много зверски се бъгва и се дразня. Имам интернет пък. Уау. Много тъпо се бъгва. Даже веднъж бяха ми били мисля, че така. Беше ми се бъгнало. Така, добре, взехме моята кола. Добре. Дай, май. Тъй, ще му пусна миньор хорд. И тук ще пусна скелетен ерми, както винаги правя. Така, но мисля, че няма да успя. Не мога да убия всички бързо. Ще успея. Супер. Тук пускаме така. И сега ни трябва един рейдж. И една луичка. И сме... Това беше нашата игра. Ние го бихме. Така, този ще го биеме, да не го бием. Така. Така. Вау, това е много тъпо. Разбивам. Запни, така. И ще пусна тук. И тук ще пусна рейдж, за да може да влезе навътре. Не, защо? Най-тъпото на Инферно Дракона е, че не е като глава хаунда. Трябва да го задържа, за да му убия. Да, това ми беше играта. Взехме го. Silver Chest. Защо? Ако знаете защо всеки път ми дава Silver Chest, пишете му, да. Не. Бъгвам ми се понякога. Добре, за сега станаха едни много добри игри, пак ще атакаме. Не. Хората нека ме заредят и рейджа, искам така да го пусна, защото... Айде рейдж, добре. Сега правя най-тъпата тактика. Пускаме рейдж и веднага пускам тук. Пускаме Инферно и веднага пускам рейдж. Не, тук да има прецакват зверски. Добре, няма да ме вземи. Аз му взех супер. Така, окей. Издящи го, няма стане нищо. Не, той сега ще ми вземе квота. Да, сега ми взе квота, нищо, аз ще му вземам Бейби Дракона. Така, сега трябва да му пусна само един рейдж. Бързо. Това е рейдж. Защо не се пусна рейджа? Много мразя така да бъде. Не. Много мразя така. Вау, той ми е размазал. Вау. Как ми е размазал. Бързо. Не. Инферно искам. Така. Добре, но трябва да се защитим базата. Ще пусна рейдж, за да може да би по-силно. Да не! Ти
ще му прецака зверски. Но не, аз ще го прецакам всъщност. Уау! Да, даже ще може да вземем това. И тук пускаме изведнъж така. Тук ще пусна такива. Няма смисъл. Там ще пусна да иджа. И ще ги запна. Бързо. Фак. Добре, да ги запна добре. Но не, ти защо го сложих? Не знаех, че ще сложите го. Ако съм слаб, съжалявам. Просто съм минал много време. И да, така е. Като цяло. Да, той сега ще му разбие. Да. Окей. Загубих. Няма да правя много дълго клипчета, ще правя около 15 минути, 20 макс. Мисля, да си купя ли балона? Пишете в коментарите дали е добре да си купувам епик картите от тук. В случай аз сега ще си я купя, но... Сега ще я купя, но вие пак кажете дали си ги купувам. Добре. Първо само защото го нямах. Сега да атакна или... Не знам какво направя. Може и да атакна. Не, няма ги в момента. И ми ще спирам. Чао. Чао.